в оста хора са мръсхе за 2000 и днеска ще ви покажа една по една моите лего неща. Едно по едно моите лего неща. Така, сега това са книжките на легото. Така, първият е този багер. Първата кутия е на този багер, която не знам защо не съм. Защото тук те и седи прав. Тей, тук имам една постройка, гора, която съм използвал в доста мои филми. Тук имам една лаборатория. И тук имам още части. Така, не лабораторията. Тук имам предмети, оръжия, такива неща. Може би малко хора знаят, но това е къщата от Fallen Kingdom. Това тук е клетката на ето този тук динозавър. Чакайте. На този кафевия. После ще ви направя една стрелка, ако успея, или ще сложа един лайк пред него. И така, следващата клетка е тази тук. Е на този динозавър, който пак ще направя лайк, може би, пред него. Следващата клетка е на ето този зеления динозавър, рапторът. Следващата клетка е на Бу. Следващата клетка е на Тирекса. Ето го там. Така, може би на малко хора им е интересно. Затова ще направя едно нещо на забавен каданс, как показвам легото. Вече сте видяли легото. Тук имам маска за Хелуин, лопата, дървена пушка и играта от Умен Пол. Нека да преминем към рафта. Маркер за дъската. Ще напиша нещо. Тук имаме две чашки, една тук, една спирала на Рубик, мокри кърпички, книжка, още една книжка, синьо човече, някакво бяло нещо, химикалка, елха, скиор и едно цвете. Тук имам един телевизор. Отбило, може би, много малко от вас знаят, но това е да си избереш плочки. Тук имам едни очи от са, ако искате ги вижте. Чакайте да си включа телевизора, че ся. Те сам не ми седи. И е време за компютъра. Така, вижте. Чакайте да го спра, че ако искате го разглеждате, докато го спра. Тей. Вижте го. Това е Маки. Май беше седми модел.
не седми му отдел, ами забравих му това, другите неща, но много добра машина. Тук клавиатурата, фури, наистина много добра работа ми върши. Тук имам една мишка, която я използвам, когато, нали, ме мързи да си сменям мишките. Тук статка мишка ще обработвам, статка ще играя на лаптопа. Но докато снимам клипове, с тази ще игра. Вижте как се чува. Пишете ми долу в коментарите коя мишка искате. На мен е честно казано, с тази мишка ми е по-удобно. Тази ми е по-удобна за една ета тук игра. Ако искате да заснема клип на тази игра, точно днеска, и ще го пусна, може би, в събота. Да. Може би... Да, тук имаме две колонки по за 30 лева. Имам едно такова. Може клавиатурата ми тази функция, но аз използвам тази. Демонт! Тук имаме един, два, три, четири чифта слушалки, плюс едни AirPods. Тук вече идва зарядното на Huawei Mate 20 Pro. Опа. Нищо. Нека да ги пуснем да се зареждат. Тук имам една колонка за партитата. Спомните си в началото, че ви показах тези неща. Ими тези неща са за партита, когато прави у нас. Това тук вижте като го пусна. Ето, ей тъй, става и става наистина много добре за партията. Слагам я тук или ако някой искате тук на земята. Имам допълнителни светлини, които в момента не са при мене. Имам едно купче, ядох ментос, имам една количка, един часовник, хартиен. Тук си мисля да си пусна нещо. Може би много малко хора знаят Dirtblock. Тази игра ще играя. Ще направя един епизод, ако ви хареса. Ще ви направя един специален епизод тайна, което ще бъде много готин епизод. Тъй, че чао-чао и до нова среща!